да ме учи. Няма прошка, няма страх. Който пада става, който лъже няма брат. Думите тежат повече от злато в ръка. Тук се мери човека по това как държи честа. Не съм от тия, дето сменят маски всеки ден. Нямам нужда от сцена, улицата ми е фен. Не по лайкове, не по шум, не по поза. Истинският характер личи в буря и в грозна проза. Един закон, една посока. Брат до брат, докато свърши срока. Не по шум, не по слава, лоялността остава. Израснах с идеята, честа не се дели. Или си прав, или мълчиш и си тръгваш без игри. Не продавам принцип за бърз аплодисмент. По-добре тишина, отколкото фалшив момент. Тишината ми тежи повече от вик. Не се доказвам, действията ми са стих. Няма нужда от корона, няма нужда от трон. Стига да мога да застана изправен пред своя закон. Един код, една кръв. Не предавам дори да съм сам в кръв.